кои случаи се обръщаме към личния си лекар? Когато човек се разболее, първото нещо, което трябва да направи, е да се обърне към личния си лекар, за да получи необходимата помощ. Отговорите на най-често задаваните въпроси по повод на личния лекар търсим от Мария Димитрова, главен експерт в методология и договаряне на медицинските и дентални дейности в Националната здравноосигурителна каса, магистър по бизнес администрация. Мога ли да посетя личния си лекар без записан час? Да, може да посетите личния си лекар без да имате записан час, като е хубаво предварително да се свържете с него по телефона, за да уточните кога възможно най-рано той ще ви вземе, за да извърши прегледа и да ви насочи или към лекар-специалист, за да ви се окаже нужната помощ. А какво трябва да направим, ако имаме нужда от лекарска помощ през нощта или в празнични и почивни дни? Има разкрити дежурни кабинети към практиките на личните лекари, с които са сключили договор, където може да получите 24-часова помощ. Да поговорим за работното време, графика и начините за връзка с личния лекар. Всеки един личен лекар трябва да предостави информация до своите пациенти на видно място относно това кога е работното му време, като часове и дни, кога са дните за амбулаторни прегледи, домашни посещения, както и да изнесе информация свързана с профилактичните прегледи. И също така с ваксините. Това е нещо много важно, което много голяма част от хората пропускат. Всяка година се вакцинират определени групи хора. Мога ли да направя консултация с личния лекар по телефона? Да, може да направите такава консултация винаги, когато имате нужда от разяснения за изследвания, които са извършени, или когато човек усеща, че здравословното му състояние е влошено, за да получи консултация, къде да се насочи възможно най-бързо и да разреши своя здравословен проблем, като трябва да се съобрази с работното време на лекаря, защото все пак това е в основата на връзката лекар-пациент. А мога ли да получа електронна рецепта без да посетя личния лекар? Рецептата сама по себе си предполага, че пациентът е прегледан. Така че електронна рецепта не може да бъде издавана без да извършим преглед, защото именно по време на прегледа личният лекар ще установи какво лечение да предприеме, какви лекарства да изпише, съобразявайки си с ако има придружаващи заболявания, алергии. Така че прегледът е задължителен, след това може да бъде издадена рецепта. А как стои въпросът с направленията? Трябва ли задължително да бъде посетен личния лекар? Въпросът с направленията стои по абсолютно същия начин. Тоест, пациентът трябва да бъде прегледан и именно личният лекар ще установи от какво направление има нужда пациента и дали изобщо има нужда от такова. Тъй като личният лекар може да реши, че може да извърши лечението сам. Направлението се издава след извършен преглед. Заплаща ли се домашното посещение на личния лекар от пациента? Домашните посещения не се заплащат, прегледът не се заплаща, но също както амбулаторните посещения и при домашните се дължи потребителска такса в размер на 2,90 или 1 лев в случаите, когато става дума за пенсионери с навършени стаж и възраст. И за финал, необходимо ли е, ако решим да сменим личния си лекар, да уведомим стария за това? Не е необходимо да уведомяваме стария личен лекар за това, че сме се преместили при друг. Всичко става електронно, като тук е момента да отбележа значението на платформата е-здраве, именно чрез която можем да видим цялата информация относно нашето здравно досие, изследванията, които са ни извършени, резултатите от тях, лечението, което е предприемано. И тук е момента да насръча хората да използват тази платформа. Когато имат електронен подпис, те могат много лесно чрез приложението да свалят приложението и да получат информацията за себе си. Ако нямат издаден електронен подпис, в РЗИ, РЗОК и в офисите на информационно обслужване ще получат адекватна подкрепа за това как реално да извършат свалянето на приложението и да го използват максимално добре. Благодаря. И аз благодаря.